Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод на Roblox, където ще играем Squid Game. Защо съм с този акаунт и защо ми няма роботския герой, ще разберете с мъничко. А преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И разбира се, да не забравяйте, че днес в 16:00 съм наживо в Facebook страницата ми, линк към която ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Тук съм. Номер 69! Добре, с този акаунт ми харесва повече. Ти не знали? Да, кръга съм. Добре. Аз съм един син с... Къде си бе? А, видяхте. Ето ме! Ето ме! Там ще нямаш лице? Нямам и лице! И ти нямаш лице. Ще нямам лица. Не знам, анонимно е. Хора, ако се чудите защо съм с този акаунт, след като си преинсталирах компютъра, не си помня паролата и не съм я записал никъде, пък не ми дават да я сменя, което е много, много странно. Има човек с 73 победи. Според мен трябва направо да си тръгваме, фро. Не, бе, спуко. Читерите губят. Нали знаеш, че то пич сигурно е pay to win. Сега ще мине да ни заколи. Така. Къде би я с 70, бе? Има с 18 съм. О, това лефна! Бог ме обича! Леле, виж, жената скелет! Брат, виж я! Като зомби е! Ако си мислиш, мога да видя къде си. Ужас. Тука нищо не натискаш. Бия плеер най-добре. Да, стацъкнах. Виж жената. Брат, лицето е по-малко от газа ми. Бро, бил съм избран за фронтмен. А, за гард? Да цъкам ли? Искаш ли? Айде. Айде. За първи път съм фронтмен. Е, що бе? Между другото, гарите е скучно, да ги събирам там труповете. Здравейте! И добре дошли! Днес ще умрете всички до един. Няма да спечели абсолютно никой, защото аз съм пълен нещастник. Ха, човекът, който спечели всичките 6 игри, ще получи този голям празен склад за пари. Това празно прасе. Да. Дано сте готови да жертвате своите животи за 0 долара. Заповядайте, балъци! Интересно ми е ти сега какво правиш. Нищо, бъркам си в носа. Ясно. Ще се наслаждавам на вашата смърт. Не, според мен трябва да правиш нещо, ама не знам какво. Е, сега ще видим. Представяш ли си да избирам кой да е така да умира всеки рунд, случайно? Не. Ама виж къв съм готен, бе! Не си. Напротив. Аз сега не съм при тебе. Тук има човек с турското знаме на главата. Така, гардове мои! Искам да ги смажете! Фро, ще ти дишам във врата. Така, и аз не мога да тръгна, ще играя с вас. Що съм с женски глас, бе? Ало! Който стигне, накрая получава 10 кюфтета. Айде, Фродо! О, мога да гледам различните хора! Имам различна камера! Майко мила! Мога да гледам от очите на жената! Виждаш къде стигна? Да, да, виждам. И аз ще тичам. А, имам време? Де, ехе. Фро, аз умирам. Не умираш, бе. Защо ми изписа време? Мали, изкарах си акъла! А, това е времето за светлината! Мога да натискам! Мога да натискам аз! Аз ти казах, че правиш нещо. Аз чух, че е толкова дълго това, то ти трябва да ги таковаш. Слабак. Да, но имам 6 секунди кулдаун. Знаеш какво? Чай сега накрая, някой ще го издебна. Ще издебна някой накрая. То го включи само. Да ти се не види. Това трябва да направим по-малко време, и смисъл ти го цъкаш. Да. Ето сега, 3, 2, 1. Дай. Не успях. Аре де! Това ще тръгне ли? Чакам някой да тръгне само. Не, тръгна само. Да ти се не види. Сега времето намалява. Мога да го натискам по-често. Сега ще го изненадам. Не! Не успях. Shadow, това ти ли си? Чакай малко, хао! Защо? Как?
И така, дами и господа, след първата игра останахте 30 вече саламчета, които преминахте. Наградният ви фонд за момент е 2560, които няма да ви ги изплатя, ще отидете да си ги изискате от някъде другаде. Благодаря ви за участието. Нека преминем към следващата игра, където ще ми печете корабийки, защото съм гладен. Интересно ми е сега, тук какво ще правиш? Най-вероятно ще определям кое какво ще бъде. А, да, да, вярно. Ще ти бутна една голяма корабийка на теб. Ти няма да знаеш кой ще избера. Е, сега ще гледам. Маняк. И като се разпаднал. Пред тебе. Какво да е първото? Кой си ти? Няма ти кажа. Аре, на първите диме най-гадно ще сложа чадър. О, няма съм там. Така. А, ти не си избрал ли, бе, маняк? Да. Добре. О, там където си ти се падна на рандъм, не ми дава да избирам. Чадър за всички! Звезда за всички! А, триъгълник, добре. Значи тук сега е звезда или кръг, последните две. Аз забравих какво напиша. Yes, добре, добре. Еее, вързията мръсна. Къде си, Фродо? Дишам ти във врата. Имаш двама човека около тебе. Аз и Гарда. Ще я щупя. Фенове. Той умря. Двама по-малко. Трима по-малко. Така. Не, да, трима са. Четирима. Опа, петима, шестима. А така да бъде смърт. 24 чу. Ай, аз мога да опаковам, бе. Чай малко, $60 на опаковка. Това са пари. Амаха. Стой, мой си. Някой ми го опакова. А, пак опаковах втори път. 60. А, не, аз ги горя, бе, човек. Еба си, акото вече имам $300. Някой друг ще мре ли? Опа, двама още. Едното е АФК. Имам 10 секунди обаче да ги опаковаме. Така, и отивам за този тук. Това не е изгоряно. Идеално. Само ти кажа, вече получих $540. Пука, ще взема на крага на гарата, не ми знаеш. То фронтмена е най-якото нещо. Хо, 16 човека. Радвай се там на мижевите стотинки. Така, следва да се дърпате на въженце. Ууу, още лесни парички. Ще чакаме хората отдолу. Сега сигурно ще избираш хората в къде отбора са. Или? О, тук верно сега наистина е по двойки вече. Смисъл? Не знаеш ли? Да! Не. Определям тим. Тим едно срещу кой тим? Ти кой си? Искаш ли да си първи? Мен май ми няма. Тебе те няма наистина. Добре, тим едно срещу тим 3. И тим 2 срещу тим 4. И аз натиснах бе, исках предварително и един от отбор изчезна. Еми, живи и здрави! Аз не съм умрял. Така. Охо, жената клечка мисля, че умира. Жената клечка! Не, май другите умират. И не знам, от моята камера не е удобно да гледам. Но жената клечка е на ръба! Дами и господа, ще оцелее ли жената клечка? Не, загубиха ме. Загубиха. Искаме пари, слизаме долу, да ги погребем. Не можем да ги погребем. Човек, аз само седя и гледам тук. Абе, аз защо не игра? Не знам, защото си вързан явно. Тия при мене толкова бързо заминаха, че... Направо не ми се коментира. Другите ни дароха шанс. Power Gamer-и. Да. Аз съм бил сам. Аз не съм играл. Бах ти вързания. Аз и още двама не сме играли. Останахте 9 човека. Остават марбалите, на което има пак шанс да не се падне срещу никой. И за следващото само ще ти кажа, че ще останете 5 или 4 човека. Така че, предния път, когато играх с монстъра, само да кажа, на стъклата не се появиха 2 стъкла до края на цялата игра и загубихме. Да бе, слабаци. Наистина, не се, при положение, че използвах дори марбъл, не се появиха няколко стъкла.
Много слабо бих казал. Е, сега ще видим. Като умреш тука. Къде си, с кой си? А, оу, представи си сега, аз избирам срещу кой да си. Сега ще ме пуснеш срещу 18 победи. Е, не! Не ми даде. Или поне все още не ми е дало. Започнаха! То не играй срещу никой! Еба ти мизерника! Само ти не си срещу никой! Втори игра скипвам. Ема, прекъде съм добър. Така, ето го първият умрял, който най-вероятно беше АФК. Палиме го. 600 долара. Брат, прекъде, много печелиш. Хихихи, нали? Кажи на края на играта колко ще спечелиш. Еми, при положение, че в началото дори не разбрах и не взех една стотинка от първата игра, където се умира най-много. Предполагам, между 1000 и 1500. Гледал как танцувам мизерника. Много съм добър просто. Аз просто съм мейн керактера и тука... Тука играта е отпорвана. Лол срещу Джуниор. Джуниор има 17 победи. Я го виж то колко е нацепено. Лол има 6. Кой ще загуби? Игра на живот и смърт. И тук също. Тук Фро не са блъснали една топка. Обаче... Стрелят е тука. Тя двамата. Не, не искам топка, не успя. Загуби. Еми... Да, айде! Лека бълък! Колко е слаб. А те не са мръднали. А, цуха шо мръднаха топка. И кой спече? Еми не знам, мръднаха топка само видях. А, брат, тия ще играят до 10 часа. А, на тия маняци топките ни ми се мърдат. Мърдат ми спри мене, бе. Умря! Не, на моя екран блъснаха топките ни ми се мръднаха. Геш са как ще мине и това? Аз ти казвам, изобщо не е нагласено. Не съм нагласил нищо, хора. 5 човека. Ей сега, Фродо, ще изсъхнеш ти, твар такава. Ще те обърквам. Ще ти влияя на подсъзнанието. Ще казвам ляво вместо дясно, ще казвам дясно вместо дясно. А ти ли сега избираш таковата или? Не знам, сега ще видим. Ако ги избирам, искаш ли да ги нацъкам право напред? Ще бъде бати трола. По принцип, ако ги сложа право напред и времето изтича, някой ще тръгне да тича в различни посоки. Аз качвам. Е, не мога да скочам. Скочих долу така. Чакам ви! Чакам да умрете! Пари, пари, пари! И готини коли! И Фродо на барбекю! Ще бие, нали знаеш? Да. А, ние сега ще бъдем с Каминка. А ти си там. Мога да гася някакви светлини и да ги... Аре бе, тоя текст няма ли да се махне? Добре, първото е това. Брат. Имам някакъв шибан... не се махна. Имам някакъв шибан текст, който... Фродос, нищо не виждам. Нищо не виждам. Това сме си го направили по-кратко или? Брат, минахте много бързо! Виж, мога да ви пускам, по-кратко. Мога и да ви ги гася. Ще ви обърквам. А, не! Изярна му работа. Видя ли го това? Да. Мизерник! То щупи, но не се щупи. Объркайте се! Не са го... Леле, помислих, че допадна! Аз и той сме. Само ти и той! Сега ще ви обърквам! Действам ви на подсъзнанието! Това видя ли го? Не го видя. Да. Не го видя! Брат, аз ще блокирам играта. Толкова често спамя. Пак това! Аз ти казвам, ще умрете! Пак същото! Предния път никой не спечели, защото не ги показваше просто. Ще спечелим, ще спечелим. Трите остават, знаеш ли ги тия трите? По принцип това следващото го знаете. Не знам, ама не смеям. Ще чакам това, не ми пречи. Този си хъби всичките марбали. Как има, как на мене не ми даваше да използвам повече от един марбал, аз затова загубих. Този си плаща. Трети или четвърти. Този си плаща, казвам ти.
На мен не ми даваше да използвам повече от един, затова загубих. Остават ви две само да разберете. Едно. Е, следващото знаеш ли? Последното е ляво, предпоследното е дясно и следващото не го знам. Фродо е арабин с каска. Не, това са ми такива... дредове. Го, прото, то ще блъсне! То ще блъсне! Ще те блъсне! Ай, давай! Но! Няма! Битка на българи, няма ут! Светна! Ще гледаме Squid Game! Леле, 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 леле! Е, сега трябваше да го накълцам на парчето. Две срещу шест победи! Пари! Срещу... няма пари! Мене, не ме телепортира. Брат... телепортира бе, аз те виждам. Аз не виждам, сподели екран бързо! Бъгна ми, защото свичнах камера. Що си държиш мишката по средата, по средата на екрана? А къде я държи? Не, аз още съм на старото. Ете? Използвай го! Да, да, ще го използвам. Дай, дай, въди го, въди го, въди го, въди го! Не, не може. Юмруците бързо, че ще спечели! Бой, Фродос! Браво! Браво! Браво, Фродос! Давай, Фродос! Аре, легай! Браво, е, Фродос! Тук, дай, съм! Фродос съм спечели на плюмка кръв! А, виж, не ти дава да спечелиш! Фро... не, той спише Майк Тайсон, бе. Да, то ми ясно. Колко пари спечели? Аз ти казах. И 5000, 6000. 6000? 960, добре. 69! Това е знак, аз бях 69-ти номер, а просто спечели 6000. Всичко е било тук нагласено. Няма нищо нагласено в днешната игра. Ами хора, благодаря ви, че гледахте, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още Squid Games с Фродо, не забравяйте да шовите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за канала, ако сте нови. Бабай и до следващия път!